Савов, Черноморец. Първи август. Коя е България? Огълното от ежедневни грижи селцето скромно съществува. Макар че селените наваляват, тук и там и глъд се чува. По улиците, щом закрачиш от детски спомени с походен, усещаш празнота в душата и липсата на много хора. Самотни къщите се веят, с вратите си заключени, а дворовите пустеят неогледни и запуснати. Зад последните довари волно ширят се полята, отново в пролетно очакване да бъдат нивите засяти. Някакси това се случва, има техника модерна, а селяните кротко чакат поредната годишна рента. А селото какво го чака? Каква ще бъде му съдбата? Нашето мило родно село дало толкова на страната. Казвам се Васил Цолев Петров. Роден съм в село Гецово, някогашното село Борисово, община Разград. Агроном съм по образование, това съм работил от 80-та година до днес постоянно в земеделие. Няма перспектива в момента за българското село. Единственият позитивен факт е, че млади хора се върнаха по селата и се захванаха с земеделски бизнес. Благодарение на европейските субсидии и те създават някакъв живот. Но за да може едно село да е живо, трябва да има училище, трябва да има детски градина, трябва да има здравна помощ. Трябва инвестиция в тази посока, за да се върнат младите хора да живеят на село. Хората следват някаква идея или някакъв идеал. Хората следват идеала в града, защото в селото не можеш да мечтаеш. Имаше една такава приказка на времето, когато аз бях млад. Най-голямото нещастие е да се родиш в бедно село. Тогава си обречен. А защо е така? Защото най-голямото престъпление на комунизма, освен убийствата, е, че унищожи българското село. И това малко хора в България ще ви го кажат. Всеки ще каже, че е имало текесета, крави, овце. Хората са били бригади, работили са весело, правили са 1 май, 9 септември и т.н. Но всичко това беше нещо ненормално, неестествено за едно нормално село. В нормалното село селянина трябва да е собственик на земята. Тя трябва да му гарантира оставането на селото. Тя трябва да го накара да направи план за развитието на децата си. Кой ще го наследи, кой ще се развива в друга област. Но за да ги прави всички тия неща, трябва да имаш материална база. През този период хората бяха лишени от правото на собственост върху земята. Оттам нататък фантазиите ти спират. Не можеш да продължиш. Комунизма е много трудна тема и вие, младите хора, нямате никаква представа за него. Всъщност, точно в този период е разрушен модела на националния модел. В исторически план най-добър е бил модела някъде по средата на 19 век. След преминаване на
преодоляване всъщност последствията от турското робство и развитието на българската нация. Много хора стават предприемачи, други получават образование извън страната и се формират нови авторитети, нови идеи. В този момент е имало лидери, които са били от селата до града, до национален мащаб, които са били доказани личности, наложили са в обществото и хората са могли да се сравняват с тях. Докато при комунизма идеала беше партийния секретар. Големият проблем е, че ние нямаме идоли, нямаме образци, с които да се сравняваме. За да кажем, ето, ако стана такъв, аз ще бъда щастлив. И оттам хората са щастливи, но ако се признаят, че са щастливи, съседа може да им завиди, чакай ви, той кога стана толкова щастлив. Има едно въздържане от споделяне на емоциите, което също е въпрос на култура и направи малко нещастни, но ние си намираме кръг, в който да си споделим тези неща и пак сме щастливи. Съвременният българин, човек, който се опитва да погледне на света по друг начин, да си смени очилата. Когато аз бях в първи клас, това беше 1961 година, навсякъде се говореше, че 80-та година, 1980 година в България ще настъпи комунизма. И всички хора ще работят колкото трябва и ще получават колкото им трябва. Ще настъпи пълно равенство и всичко ще бъде рай. Дойде 80-та година и се оказа, че това няма да стане точно тогава и се намираме в периода на развитие социализъм, а малко по-трудно, по-късно ще дойде комунизма и така нататък се видя докъде стигне. Знаете ли, когато някой ти е казал, че всички ще бъдат равни и че 80-та година ще идеш колкото искаш и ще работиш колкото си искаш, а то не е станало, как днеска този човек, дето се е готвил за такъв начин на живот, да не е лош? Той не е подготвен за този ден. Вие няма да я имате тази злоба. Защото вие от детската градина ви е ясно, мама няма, татко го няма, аз трябва да отида, трябва да се справя, този дето махапи има щипи, там или Марита, ще му направя някакъв номер и ще оцелее. Вие сте оцелявали в това време. А ние сме били водени, хранени колкото трябва, да не прияждаме, да знаем колкото трябва, не повече. И така сме били програмирани. И в един момент програмата се скапва, няма я, влизаме в друга програма, ние нямаме готовност. Как да бъдат щастливи хора? По-голямата част от хората в моето поколение не са научени да вземат решения. Не са научени да се грижат сами. Те бяха научени да бъдат послушни. Послушният човек успяваше. Този, който се опитва да разсъждава нестандартно, който се опитва да прави експерименти, той беше неудобен и трябваше да бъде мачкан. Вече ние се заминаваме, значи, като фактор в структурата на нацията. Вие сте хората, които ще определите лицето на българина, а вие ги нямате тези проблеми. Вие се борите, намирате интересни неща, първо да се развивате, после да се решавате битовите проблеми. Така че бъдещето е пред вас и аз съм оптимист по отношението на развитие на България. И какво от това? Навънка е слънчево, цветята са цъфнали, живот се ражда сега. И какво от това? Младо момиче велит се изплита от пролетни свежи цветя. И какво от това? Юначе на пето препуска в полето, оставяйки прашна следа. И какво от това?
Замислен ти гледаш хорската радост и се усмихваш едва. И какво от това? Ако нещо се случва, значи живеем. Следваме своята съдба. И какво от това? Щом пътя не свърши, други ще питат. Спирам с въпроса до тук. От мене зависи как го живея. Не се надявам на друг. Кога сте написали? 17-та година, 13-11. Поглеждам през прозореца, виждаме ни хубави деца играят на тая площадка. Трепва нещо и почва да спиш. Какво искате да кажете на тези деца? На това поколение? На това поколение не трябва да досаждаме и да му казваме нещо, ако той не напита. Защото поколението няма време за нас. Той си има други неща, мечти, игри, а ние сме задръстани с нашето минало, което не е интересно. И имам позната художничка, която ще помоля да направим една картина, от която да е видно, че растението има корени на няколко пласта. В най-горния пласт са най-тънките, най-много корени и те обикновено се развиват в такива влажни години като тази. Но ако има един силен дъжд или ако има една силна засуха и растението има само тези горни корени, то ще падне и ще изсъхне. Защото повърхностният пласт много бързо отдава влагата и много слабо държи растението. Правя аналогия, че повърхностният пласт са приятелите, дискотеките, телефоните, ежедневието, което най-много ползва младия човек. Отдолу са родителите. Под родителите са прародителите, а под тях е родовата история. Ако това дете се умее, развивайки се, да пусне корени във всеки един от тези пластове, при една буря ще устои, при една суша ще оживее. Този период на националното самочувствие, който примерно е бил в Възраждането, който е бил по времето на Балканските войни, тези тук наши балкански териториални спорови, всичките са насъдили един псевдопатриотизъм. Аз съм българин, те си такъв, ние сме най-добрите, най-силните, напред на нож и т.н. И такива мантри, които днес нямат почва. Българина би трябвало да бъде успешен европеец, успешен член на света. Какво ви дава надежда? Мислех си, че ще стане въпрос за тая тема и стигнах до следния извод. Оптимист до толкова, доколкото аз съм възпитал моите деца и те са възпитали техните деца, че са българи, че могат да се справят с проблемите, че не е необходимо да бягат от страната, за да живеят щастливо. И това ми дава оптимизъм. Човек трябва да се поставя задачи, които може да изпълни. Как ще запазите черта в българина, като той не е един? Българина няма средностатически българин. Защото българина в Родопите е един, с широка душа, с песента, с печеното агне, с готовността да помогне на всеки. Българина в Пиринско е друг. Там по македонско те са и киселици, и мармуранковци. Ако отидеш в шопите, пък той ще излъжи нещо, ще се заиграе. Как да го промениш? И всеки е щастлив в тая си роля, в която е. Значи шансът е да не промениш много хората, а да ги накара да се чувстват щастливи в средата, в която живеят. Тяхната си общност. И думата щастие би трябвало да значи, като я изкажеш, да дрънчи.
да бъде като ценна монета. И тя трябва да значи реализирани мечти. Щастлив е този, който е мислил нещо и то му се е случило. Нещастен е този, който е мислил нещо и не му се е случило. Да, за всяка възраст си има щастие. Ученика оценките, младежа любовта, порасналия младеж семейството, децата, по-нататък кариерата, успеха, бизнеса, парите, приятелите. Всичко това са поводи за щастие, но ако трябва да го обобщим, щастието е един сбор от всекидневно случващи се неща. По този повод мога да ви кажа още едно стихотворение за щастието. Да, моля. Казва се "Хубав ден". Не знам защо, но точно днес усетих твоята красота. Случайен ден, без точен план, но съм с радостна душа. Назад не мисля, напред не знам. Днес хубав ден е, днес е ден голям. Пак ли беше? Пак е мой. Трябва ли да е горд българина? И с какво? Човек не трябва да прекалява с гордостта. Защо да е горд? Когато си горд, някой трябва да е смирен пред тебе. Хората трябва да са равни. По-скоро трябва да проявиш самочувствие, ако някой много се прави да е горд пред теб. Просто трябва да си има самочувствието, че той е един нормален човек. Но представител на една нормална нация. Се мисля, че можеш да кажеш коя е България, ако видиш коя е Англия, коя е Америка, коя е Гърция, коя е Швейцария и да прецениш къде ти харесва повече. На повечето от тия места съм ходил и съм се върнал тук, защото тук ми харесва най-много. България е местото, където искам да живея. С което не искате да се запомните? Аз ли? Да. Баща ми имаше една хубава мисъл, която често се я повтарям, а тя беше: нищо не е трайно, нищо не е вечно, само злото е безкрайно, даже безконечно. Не трябва да мразим, защото това е загубено време да обичаме. Преди няколко дни даваха по телевизията един репортаж от Родопите. И ми направи впечатление една интересен надпис на една чешма в Родопите. За да се умножава, щастието трябва да се споделя.